Аре да го бутнем, бе. Какво мислиш? По-много да са. Миналата година ни уби. Аре да го бием, искаш ли? Еми добре, айде. А ти не мислиш ли, че може да ни арестуват? Не. Това даже не знам какво е. Как не знаеш, бе, ти утли си? Даже не знам какво е, бе. Наистина се шегувам. О, не отзаде нещо ми говорят, пате. Защо? Говорят ми сигурно, че иска да ме убият. Сигурно съм досаждал много тая миналата година. Ами, че трябва да бягам от тая не искат. Няма друг начин. Сигурно колко много ни е дразнил. Тоест много ни е дразнил, не? Но обаче и много хора са дразнили сигурно. Да, чуки, бе. Тук. Сигурно е много зле, много голем убиец. Знам. Къде отиде, бе? Ние се заговорихме тук. Къде отиде, бе? Той буквално го няма. Еми, айде да се връщаме. Ами, аре, бати, ако искаш, чакай тук още 5 минути, като мине, това е. Няма път да го послушам. О, как завих. Това е паркинг някакъв, я. Да се скрие тът му. Мога да се скрие буквално. Тя е така. Абе, къде избяга от това, бе? Аз буквално нямам идея къде избяга. Аз мисля, че мога да избяга към дома му. Аз знам къде живее. Къде? Е, там, в Обединена 104. Да, бе, верно ли? Да. Айде да отиваме. Аз оцелях. А те видяха ме. Къде отиде то, бе? Къде отиде, бе? Аре, тръгвай, бе! Бате, почвам да бегам атко. Затънахме го. Къде отиде, бе? Да не е в тунел там. Не, това изоставям тунела, ти отли си. Не знам, къде отишъл, бе? И ми приключваме, ще издържим 5 години. Пак ще го намерим, искате ли? Не, айде, още утре може, 9 часа може. Айде. Айде, тръгваме, бате. Ние сме загуменици. Alright. Ма те си избягах, бате. Гробища за коли.